За да подредим втория слой, ни е нужна една единствена формула. Всъщност си представяме следния вариант. Ето такова двуцветна страничка, която трябва да дойде в едната посока, или ето зелено-оранжево, в другата посока. Използваме същата формула, която се използва и при купчето на Рубик. Няма да правя сега, за да не го ведме направо, ще я показвам върху. Пирамидалния мастер Морфикс. И така, първо да уточним кой ни е слой. Ето този е слой, където ще слагаме само трапец, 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 носа с съответния цвят. Тук ми трябва син трапец, червен трапец, зелен, само че обърнем в другата посока и жълт. И така, ето един син трапец, който трябва да дойде тук, но внимание, единственото условие е да знаем, в каква посока той ще се превърти, за да дойде насам. Той трябва да бъде поставен ето така, за да може с по-широката си страна да се завърти в тази посока. И така, фронт, райт, лефт. И започвам моята формула. Уштрих, штрих, у, ел. Извъртам цялото купче. У, е, уштрих Р И ето го. Правим го още веднъж. Сега тук червеното а, трябва да дойде с по-тясната страна надолу. Значи това червено ни е. тук трябва да бъде от ето тази страна. Късичката да дойде насам. Так му сега ще направим формулата в другата посока. Пак първо да преговорим а, фронт център срещу мен, right и лев страната. Ето ми ето го и у uh, uh, слоя. Така, започвам с у, r', r, u штрих, r штрих, У штрих, извъртях, u штрих, l штрих, u, l. Ето го и червеното дойде. И сега вече, ако всичко сте разбрали, може да забързате или да прескочите. Извъртам така, че с широката страна да е насам и правя формулата. Няма да я казвам, защото тя е все една и съща. И остана и последния жълтия. Хайде да видим с частната страна. Трябва да е, значи, ето така. Ето ме го, фронт центъра. У-Р, у р штрих Извъртам. у штрих л У-Л. И съм готова и с втория слой. Втория слой. Успех и с третия.